Здравейте хора, добре дошли в малко по-различно видео. Качираме играта Gladiator Simulator. Това е много яка игра и много интересна. Така че добре дошли в по-хубав звук. Изненада за вас. От към мен изненада за вас. Имам изненада за вас, защото този микрофон е от Емул и като правя влогова реакция ще се чувам идеално. Така че, нека да почваме да играем освен. Ето тук. Не бе, ето тук. Бе и от тук не знаеш също кой ще играеш. От тук ще трясна един лицето. На тебе, бе. Хора, тия не знаят също кой си нямат работа. Чакайте хора да видим такова батерия има, добре. Че не това цели. Хора, както мога да видите горе в ляво е живота колко ми е 83, а пък синьото не знам какво е жълтото. Ой, това е кръв. Трябва изчезни от тук, бе. Дайте ми следващите, дай ми следващите. Ще му отбам майка. Кой си нямате работа, бе? Айде, ела. Елате хваната заве в майките са. Мати говоря. Мати го. Хорошо, ма. Какво стана? Имам добър прес. Хора, нещо ми стана на играта, фак. Що не реагира играта, бе, какво стана? Хора, това най-голяма мраза някой да ми прецаква играта. Пак влизам на ново. No sound. Приятели, чуваме се добре. Всеки му се става микрофона, бе. Хора, не се ли чувам? Що не се чувам, бе, приятел? Пише no sound. Има си звук. Фартък, удари го. Ела тук, Марло. Ела да се познаеш. Ела да се познаеш с Синчера. Мати. Какво е, викаш?
Не го взех. Хора, трябва да се правим да го напълня. Ела, тук не ми бяга, Тя купуня специално. Кръв. Ево тук трябва хора да минат и гледат какво става, умират. Това спре да духата. Ела тук Марло. Фак. Хора, сега ще видите това пак какво е. Сега като го върти се направо ги пребивам. Искам всички да дойдат срещу мен. Елате тримата. Елате. Искам го хора, ще ги събера тримата да дойдат. Четирима да дойдат. Омага! Бей от тук! Фак. Добре, мъченце, не се ли чувам, бе? Трябва да се чувам. Ти кой ще удръж, бе? Кажи да се подам с вратата, бе. Добре, машинки от мене, чао. И надявам се да ви харесало видеото. Ако ви е харесало, абонирайте се за канала. И така. Така че, това беше видеото, от мен чао. И ако искате епизод 2, т.е. част 2, то е също, част 2, от мене чао и се виждаме в втората част. И така, приятели, който не знае, от понеделник до петък лайфове тук в нас, а пък събота и неделя вънка. Тъмек в училището, ама да си знаете. Така че от понеделник до петък тук в къщи и събота и неделя вънка. Така че това беше видеото и от мене